вас. Бонг половина. Бонг половина съм програмирал с вас и го докарахме ето до толкова. Добчето идва към нас и се преражда обаче. Това тотално не е истинския бонг. Само да ви покажа докъде го докарахме в другите групи. Ето това е топче, което хубаво отскача от различните страни. И може да видите, че много дълго време няма да се бъгне. Чак ето сега ще се бъгне, затова го скривам да не се отчаивате. Искам да доподкарате, ако има нещо по понг половина, но по-скоро в нова задача. По-скоро в нова задача, в ново разархивиране на code.zip, да си създадете променлива посока. Това ще е една единствена променлива, която ще трябва да има 4 стойности. Например, обикновено при 0 значи топче надолу дясно. Съгласни ли сте да имаме такова нещо? Обаче аз искам посока да е променлива. Аз искам, когато много дълго време сме се движили надолу дясно, докъде ще стигнеме? Примерно додолу. На коя, на къде трябва да тръгнеме? Нагоре дясно. Та направете едно ивче, което да сменя посоката от нулева на посока 1. Това е с което искам да се захванете сега. Разбрахте ли ме добре? Добре. Готвя се да млъкна. Има ли хора, които са програмирали това, защото ни беше в домашното и са напълно готови с него? А натъкнали се на бъгове? Аз смятам, че след известен брой подскачания топката ще почне да ти подскача грешно. Ще ти покажа моята как подскача грешно. Виждаш ли? Стигна до дясно и обаче продължи. Ето сега също подскочи нещо. Искам да имаш една единствена променлива посока, разархивирай code.zip на ново място и се заклани по този начин да реши задачата. Да повторя. След днес не искам никой да си тръгне без да е минал при оценител. Без да е попълнил тест и да е минал при оценител. Ти закъсня с 40 минути. Попълни си тест. Миналия път попълнва тест. Емаш ли? Съпина ли на изплащане? Добре, ще го направиш пак. Да, добре, се бъдете за всеки предмет, например, днес този. Ще се ходи. Не изгледа този без на този момент, но и сега ще го покажем. Увижи се на този предмет. Thank you.
трябва да няма стъклото. Земята ми ще се запълнят. Ще ме извикате, ако някой детен се е много наплашен и се чуди как ги харал си точно. Да, справи ли се мъжки толкова точките? Ти си пак? Ето, значи не си се справил. В следващия път ще се напънеш ли повече? И ако много държиш, може да се пробваш следващ път, но трябва да си програмирал нещата, които са доста много. Някой да проверява. Имаме свободни оценяващи. Мариана и... Извиняй. Оги, боги, ноги, они, они. Който иска да бъде оценяван, може да отиде ето там. Не те чух? Чакай, чакай, Ники, не казваме такива неща. Извикай младежа и му виж проекта. Задай му въпроси. Аз мислех, че... Ето, например, Мартин Йорданов Тинчев мисля, че не е оценяван. Никола Мартинов Костов не е, мисля, че не е оценяван. Любомир Кацаров е оценяван сякаш. Мирослав Петков току-що попълни сайта. Кой е това? Ти ли си Мирослав? Защо попълваш сайта сега? Здрасти, Мирославе, ще ми обясниш ли защо сега попълваш сайта? Здрасти, Мирославе! Пише си в колко часа сте попълвали сайта. Има деца, които са го правили доста по-късно от времето за състезание. Е, между другото, Мирославе, мога да ти кажа и резултата ти, защото съм доста сигурен, че дори да си измамил, не си изкарал много точки. Аха, а ти сега виждаш от някъде чуждите отговори и... Бре, Руми, искаш ли ти да видиш какво направи Мирослав Петков, защото той току-що се здоби някакси с 11 точки? Моля? Ще го погледнеш. Благодаря ти.
Юнак, защо, нали дадахме теста много отдавна? Не те разбирам. Добре. Това е по моите правила. Знаете ли колко ми е трудно да има друг говорещ в залата? Леле, ако съм, ако стана някакъв... Да, да знам. Хубаво. Колко от вас минаха и си знаят резултата? Бре, има деца, които не дигат ръка, което е странно, защото аз знам оценители, които не могат да си намерят дете да оценяват. Това означава, че колко от вас пък минаха миналия път, също е окей. Този или миналия път. Вече би трябвало всеки да си е дигнал ръка, освен едно-две деца, за които знам, че има някакво изключение. Добре, а колко от вас изкараха под 8 точки? Свалете ръка, кои от вас са с под 8 точки? Бре, за съжаление има такива деца, но според мен е, айде може да направим компромис, защото сте малко. И ако следващия път ни цъфнете с нещо програмирано по задание едно и малко по-добър тест направите следващия път, може би ще ви пуснем да продължите, ще видим. Страшен ли беше теста? Добре. Кажи, мъжки. Кой не ти каза резултата? Добре, аз ти казвам резултата ти. Много, много добър ти е резултата. Знаеш, че тролиш. Сигурен съм, че дори само тестът ти има над 8 точки. Ти си гърняр, нали така? Добре, де. Те исках да ти кажа браво. Хубаво. Сега се връщаме на задачата с нашия понг, която обаче няма да я програмирам тук, защото искам да си запазиме и тези, и стария понг, и съвсем нов да се захванеме да си правиме. За целта code.zip ще го разархивирам на ново място и ще го кръста понг с отскачания. Ето е моята нова папка, в която искам да си имам топка хикс и топка игрек. И до сега те винаги се увеличаваха. С което топката се движеше на къде? Като и двете се увеличават. Коя е посоката на топката? Слушам те, бе, мъжки. Надолу не е пълен отговор. Слушам те. Надолу дясно е посоката. Време. Аз предлагам това не винаги да е така. А само когато променлива. Една променлива ще ми определя това. Та само ако посоката е нулевата, само тогава да се движиме надолу и надясно. Ето вижте колко готино ще се движим надолу и надясно. Какво се случва? Защо топката ми не се движи? Слушам твой отговор. Размерите са 30 на 30. Слушам... Тебе, юнак. Това беше абсолютно същото, което ми каза предишния. Моля? Това е малко по-близо до истината. Аз все още рисувам играча на MyHX, MyY. Той за известно време няма да ми е интересен. Нека рисувам топката. Ето вижте сега какво ще е подобрението. Вместо да виждам тази глупост, ще започна да виждам абсолютно нищо. Слушам тебе на предпоследния ред, юнак с черното. Не разбирам това изречение. Какво значи не съм я създал? Това е доста по-добър отговор. Предложи откъде да започва. Добре, това са някакви възможни стойности.
Ето е моята топка, която се движи по посока 0 известно време. Но ако... Аз предлагам не винаги да се движиме в посока 0. Нека посоката да ми се сменя с нещо друго. На колко да става равна? Сега ще ви открехна за едно нещо. Мога ето тук да си пиша ей тия неща. Обаче няма ли да ми е малко по-удобно, ако можех да ги пиша ей тука? Например, ето тука да напиша посока 0. Айде по-грамотно. Означава надолу дясно. Това готино ли е? Ако се пробвам да го пусна, компа изобщо няма да ми благодари за това. Защото компа изобщо не знае да изпълнява такива изречения на български език. Аз не искам компютъра да ми изпълнява това изречение. Аз искам аз да си гледам това изречение. Мариана и Лили, помните ли, вие ли бях си играехте или си чатахте? Не съм близо до вас, но я повторете. Моля ви се. Може да гледате между другото оценителите, какво им се случи, когато не слушат. Важно е, деца. Това не беше добро повторение. Млъкнахме! Ники, излез. Недоумявам, що реши, че трябва ти да се включиш в надвикването. Това, което искам да ви преподам, е, че можем да части от кода ни да не бъдат гледани от компютъра. Чувате ли това изречение? Например, ето това изобщо не е рече код по пищовани и по никой пищов и никога не би могло да бачка това. Но може горе-долу работещи редове код временно да изключваме, като ги сложиме, като сложиме в началото на реда две наклонени черти. Не е задължително в началото на реда, където и да ги сложиме. Ще имаме шанса до края на реда нещата да са не гледани от компютъра. Това е полезно и ако временно искаме някакъв код да не се случва. Това е новото ни знание днес, нарича се коментари. Някакви части от кода ни стават не заповеди, а коментари. И ще е доста полезно това да го използвате, за да си изключите някакви части от кода за теста. Или пък ще е доста полезно да си напишете някакви неща на човешки език, за да си обясните какво значи. И аз, например, ще напиша и коментара посока 1 означава кога да минавам в посока 1 и коя да е новата ми посока. Сега не ще да ми тръгне програмата заради ето този ненаписан if, но коя да е новата ми посока? Слушам те. Нагоре дясно предлагаш да е тя. И в какъв случай трябва да минавам в тази посока едно нагоре дясно? До къде трябва да съм стигнал? Как да разбера това? Как да разбера това? Как да разбера, че сме ударили долния край? Слушам те. Това харесва ли ви така? Слушам твоята корекция. Равно-равно е единствения знак, който може да използваме за проверка за равенство. И той е приемлив на това място. И даже ще ни върши работа в ситуации като тази. Ето сега може да видите, че топката изчезна сякаш. Но в интерес на истината тя вече е в посока
едно. И може освен това да се зарадваме, че топка Хикс не е милиарди. И топка Y не е милиарди. До сега щяха да се станали милиарди, но се седят на 600-600. Какво да направя, че да тръгнем в друга посока? И коя трябва да е тази посока? Слушам тебе, мъжки. Е, аз ли трябваше да ти подсказвам с кода? Само тук трябва да тръгвам, само тук трябва да се местим, така ли? Добре, кажи как да се местим. Слушам те, топка Хикс. Топка Хикс, равно на топка Хикс, А какво да проверявам в този if или просто директно така да се случи, без такъв if? Топка Y дали е 600, вече го проверяваме нагоре. Ето сега може да видим какво ще се случва. Топката ни изчезна, което е малко тъжно. Ще видя къде е тя. На 598. 602. А сега, де? Как пък е застанала точно там? И защо стои там? Още си стои там. Каква ли е тая посока? Всъщност, огромната ти грешка, юнак, е, че ти смеси еднократно събитие, като еднократната смяна на посоката ни, отскачането ни, с многократното движение продължително. Аз смятам, че това трябваше да е в отделен if и се опитах да ти подскажа, като започнах да го пиша тук, но ти не ми даде да го пиша тук. Какво да проверяваме в този if? В кои случаи да се движим по такъв начин? Слушам те. Горе-ляво не е място, а посока. Не може топчето да е на място горе-ляво. Слушам те. Хикса е число до 800 най-често, защото се мери в екранни пиксели, докато посоката ви бях предложил да имаме 4 посоки на света. Не разбирам много логиката. Много ли ви оплаших? Аз съм малко изненадан, че не преписвате от горния if, който имаше нещо много по-спокойно и просто и готино. Слушам те. Значи ние се чудиме как да се движим, когато сме в посока 1. И ето това беше едно предложение. Значи предложението е отначало да сме в посока 0 и да се движим надолу дясно, да стигнем до някъде и тогава да сменим посоката на ей. Извинявайте, да стигнем до някъде и тогава да сменим посоката на ей такава. Я да видим това колко добре работи. За сега посока ми беше, извинявайте, забавих се, посока беше 0, вече е 1. И сега мога да видя, че топка... Топка Хикс... Оу, е доста отрицателно число, а топка Игрек е още по-грамаданско число. Явно, че моята топка, стигайки до най-долния край, е поела по някаква посока нагоре-дясно, която и намалява на дясността и увеличава на долността. Много странно. Това ли искахме? Това ли е да се движим по посока едно нагоре-дясно? Кой иска да коригира той if? Слушам те. Това е точно обратното на това, което ми казаха преди малко.
И е доста логично, защото ние не искаме да отскачаме по хикс, искаме да запазиме посоката си по хикс, а по y искаме да намаляваме надолността. Я да видим сега как ще изглежда това. Бре, това изглеждаше страхотно, браво мъжки. Само че доста бързо успяхме да видим, че не сме написали if, който пък да ни направи на посока 2. Аз първо искам да променя едно нещенце. Съгласни сте малко да ускоря играта. Ще я направя да се движиме със скорост 7. Това не би трябвало нищо да се чупи, нали? Някой да знае как, защо избрах точно тази скорост 7 и как всъщност с нея се чупих всичко. Слушам те. Ако се движим по 7 пиксела, няма да нацелим точно 600-ния пиксел. Това ли беше обяснението? Добре. И няма да минем в посока 1. Това вече съм ви казал, че е твърде чуплив знак за някакви координати. Кой е правилният знак тук? По-голямо или равно е окей знак за това място. Ето сега съм щастлив, нали така? Но нямам знак, който пък, нямам проверка, която пък да проверява дали съм се фраснал в най-десния край, че да отскачам нагоре ляво. Съгласни ли сте? Това е вашата следваща задача. Направете проверка дали не съм стигнал до най-дясно, че да отскачам нагоре ляво. Искам да повторя някои организационни неща за днес. Трябва всеки да бъде оценен. Има ли деца, които все още не са минали през оценител? Защо? Имам предвид днес или на минала школа. Днес или на миналата школа, дете, което не е минало през оценител. Ти не мина ли при какаруми? Повтарям въпроса си. Има ли дете, което нито днес, нито на миналата школа е минало през оценител? Принцесо, не знам защо сега дигаш ръка. 100 пъти те поканиха, тича и при какаруми. Ако искаш, изземи лаптопа, ако не си качила в FreeBG нещата си, корбите си. Добре, занеси лаптопа, за да показваш на него какво си програмирала по заданието. Има ли друго дете, което нито е минало на оценител този, нито миналия път? Добре. Всеки от вас трябва да мине. Ако сте изкарали под 8 точки, са ви казали, че не продължавате да учите следващи неща. Изданили сте се. И може би ще ви пуснем още веднъж да се поправите. Може би. А ако дойдете следващата събота или неделя, или даже още утре, но моля ви се, попрограмирайте си нещо по bit.do наклонена задание 1. А сега имате задача за програмиране, довършете си отскаченията на топката по този начин с променлива посока.
Thank you.
Имате 5 минути почивка. Bravo,
Ага, сядай. Thank you.
Аз говоря. Това, което ми се щеше да сте напрограмирали, е ново ей такова ивче, за случая дали сме стигнали до най-отдясно. Защото ако сме стигнали най-отдясно, какво трябва да се случва с посоката на топката? Слушам те. Бре, как да проверя дали сме стигнали до най-отдясно? Не разбирам това изречение, извиняй. Как да разбера, че сме стигнали най-надясно, че да отскоча нагоре дясно? Слушам те, принцесо. Мисля, че дигна ръка. Не, девойката с бялото се чудеше наполовина. Давай смело. Ще ми отговориш ли, моля ти? Нищо. Мисля, че мога да ми отговориш как да разбера дали съм сигнал най-отдясно. Слушам тебе, юнак. Прав си, че с конзолок може потребителя или ние като тестващи програмисти да видим какво се случва. Но аз питах компютъра как да разбере и да провери фивче. Слушам те. Прав си. И колко да е стигнала тази топка Хигс? Примерно, ако е стигнала 800, коя да е новата ми посока? Посока 3 искаш да... Добре, прескачаме втора. Коя да е посока 3? Нагоре, ляво. Ще е новата ми посока. Добре. Извинявай, обаче аз предпочитам това да е посока 2. Надявам се, че за тебе не е важно да е посока 3. Какво да пиша в този случай, ако сме тръгнали, ако вече посоката ни е втора, къде какво да пиша? Слушам те, мъжки. Извинявай, взем ти думата. Тебе с синято, ти ми подскажи. Какво да се случва тогава? Абе, това да не е някакъв много подобен на този ив. Аре, аз ще копна този ив и ще го пейсне и тука. Та, ако била равна на 2, на втората посока, тогава какво да се случва с хикс? Да намалява с по 7. Това е само. Добре, всъщност си прав, няма смисъл да променяме игрека. Обаче ето, че всичко с гафи. Аз нещо на 37-я ред ли съм предсакал, докато ви нямаше? Или? Кой друг иска да ми обяснява какво ми се случва? Слушам те, тебе. Ето я. Ето, тук му е затварящата скоба. Не е ли окей това? Слушам тебе с червено-сивото накрая. А ние не искаме ли да е така? Добре, какво да оправя сега? Не разбрах. Ето го този ред. Какво да направя? Под него да сложа затваряща кадрова скоба. Я да видим сега колко по-добре ще изглежда планетата ни. И не изглежда много добре.
искам да продължа в същото идиотско темпо, с което съм започнал. Как пък да разбера, че се е случило ето това сега? И какво да предприема тогава? Слушам тебе, мъжки. Този знак се пише първо с по-малкото и след това с равното, затова предпочитам да го произнасяте така. Ако ги разместиме, няма да бачкам. Да, но си абсолютно прав, че това е знака, с който трябва да сравняваме нуличката и игрека на топката. И какво сега? Ми, доста по-директно ги вършиш нещата ти, харесва ми. Ето сега може да видите какво ще се случва. Може би ще го забавя, ще реплейсна всяка седмичка в кода ми, с единичка. Тази част ще е бавна от кода ми. Но ето сега, когато стигнем до най-отгоре, ще може да видите как... Абе, аз не знам даже какво ще видим. Дали ще видим друскане или ще видим плъзгане на ляво. Като цяло, Ити май не разбра, че аз се нуждая от тези две стъпки. Един if, който реално да мести във всяка от посоките. И друг if, който просто да казва от тук нататък ще ме фе от тази посока. И аз мисля, че ти смеси двете неща. Във всички ифове от този тертип какво се случваше? Слушам тебе, юнак. И на колко да я сменим? Новата посока, която остана е единствено трета. Тя на къде ще е? И ето сега може да видите как много готино се движим в посока 3. Само че много дълго време ще трябва да чакаме, защото аз вече си забавих кода ужасно. Ето сега ще го видим. Ето сега. Се движа в посока 3. Точно както съм я накодил. Нали така? Ето мога да видите посоките, които съм накодил. Слушам те какво да направя. Ако те плаши и гледаш на твоя компютър, може на твоя компютър посока 3 да значи нещо друго. Аз бих те посъветвал да погледнеш коментарите, новото ни знание от днес. Можем някакви знания, някакви неща в кода да ги накараме компютъра да ги прескача. Ето така. Надолу ляво. Значи какво трябва да се случва с топка Хигс? Слушам на втория ред. Да се намалява с едно. А за топка Y какво да изберам? Ето сега може да видите, че вече всички отскачания ще ми работят вероятно. Много, много бавно и тягостно. А може би не съвсем всички. Я да видим. Харесва ли ви обаче? Не напреднахме ли доста? Аз съм доста щастлив от вас. Бяхте едни деца, които още нямаха никакъв сертификат, а ето, че повечето от вас си заслужиха сертификат. Само, че може би добре видяхте, че ето тук се случва нещо съвсем грешно, тук се случи нещо грешно. От тая страна не отскачаме. Какво ни липсва? Слушам те. Да напиши.
Е, стига де. Станаха 7 вече. Сериозно ли трябва? Ми трябва 4A от този тип, за да знаем как да се движим във всяка от 4-те посоки, но ни трябва и 4 ивчета, които пък да ни насочат във всяка от 4-те посоки. Така ли излиза? Слушам твоето предложение. Добре. Да се връщаме в нулевата посока. Абсолютно прав си да искаш такова нещо да се случва някога. И ето сега вече може да видим какво ни се случва. Счупи приложението ни още от самото начало. Много интересно, аз ще го закърпя криво-ляво по много интересен начин. Може би. Може би няма да го закърпя особено. Не знам и аз вече какво ще направя. Аз съм ужасен човек и съм много неконтролируем. Не, не го закърпих особено. Не знам ли забелязахте, че започна да се тресе топката ето тук малко, стърчейки значително под игралното поле. Защо този ив, който изглежда така подобен на останалите, толкова много се чупи пейзажа? Аз исках топката веднъж да стигне до, извиняйте, ето до тук. Само ето тук да се изпълнява твоя ив. И само тогава посока да става равна на 0. Една много добра идея за дебъгване е console lock, който да печатам, например, текста отскачам от лявата страна. Харесва ли ви това обяснение за това, което трябва да ми се случва при това условие? И аз се надявам дълго време да не видя това съобщение. Да ми не ми се случи надеждата. Виждате ли, че постоянно отскачам от лявата страна? Ето и сега, докато се треса тук в долната, отскачам от лявата страна. Защо във всички тия моменти отскачам от лявата страна? Да не... Къде трябва да е грешката? Слушам юнака на втория ред. Ето това е, което проверяваме. То доста често е истина, прав си. Не е чак винаги, но... Искам да отбележа, че виждам... Искате ли да посочат деца, които си гледат компютрите? Например, здрасти, принцесо с розовото. Здрасти, забравих. Да, ти юнак на втория ред си гледаш компютъра. Ти юнак на четвъртия ред с черното си гледаш компютъра. И много-много други деца си гледат компютъра. Допускам, че даже може би някой от вас е и играел някакви, или е чатал, или е правил някакви други глупости. Надявам се, че помощниците ще ви спрат, ако ви видят. Но и те не ви обръщат внимание. Моля ви се, не се разсейвайте, а гледайте екшена на проектора. Слушам юнак на последния ред. Аз вече направих нещо дебъгващо с този console lock. Тебе, ти още не си сигурен, че грешката ни е тук някъде, така ли? Вече един юнак даже ни каза, че е точно тук. Как да я оправя, да ми кажеш... Други хора да искат да се намесят. Слушам те, принцесо. Няма да ми пука толкова за или равното, но важното е тук да е. И сега може да видите, че не се случва ония моя тестов конзолог. И сега не се случи ония моя тестов конзолог. Даже и сега няма да се случи. И кога ще се случи най-накрая? Сега. Ето, сега се случи един единствен път. Един единствен път отскочих от лявата страна. Много ли съм щастлив с това движение? Много ме кефи, да ви похваля, кефите ме. И ето сега вече може да видите нещо счупено веднъж. Абе, счупи се всичко. Между другото, мога да променя броя работещи отскачания, ако попреместа малко топката, мога горе-долу да увелича броя отскачания, майче. Не съм много сигурен, че се справих, но ей, сега ще видим дали ще се увеличи броя работещи отскачания.
Добре. Или пък ако тук сложат 300. А, чайте, аз променям грешните променлива, аз съм глупа. Извиняйте. Сега още по-рано ще се появи бъга. Ето, още сега ще имам бъг. Защо така ми е бъгаво? Ми оказва се, че аз съм написал код, който знае в коя посока да отскачам, ако стигна до дадена страна. Обаче на този код не му пука на къде съм се движил до сега. И затова той винаги ни праща в една и съща посока, без да му пука коя е била досегашната ми посока. Съгласни ли сте? Ще върна тази глупост от тука. Или пък може би ето така ли да я направя? Не знам. Айде за сега така ще го направя тук. Ето от тази позиция ще пускам топката сега. Да повторя един въпрос. Има ли неоценени деца, такива, които не са минали през оценител? Заповядай, юнак, мини прироми. Не знам защо предните 10 покани не ги отрази. Та може да видите, че кода ми работи много по-дълго време, вярно. Бре, нацелих го как по-дълго време да изглежда верен. И ето сега вече ще отскочим в грешната посока. Един вариант, който има как да се закрепи това, което се случва при мене, е тук, където проверявам дали сме стигнали до най-отдолу, ето това. Ами всъщност аз не искам винаги да отскачам в посока едно. Не искам винаги да продължавам нагоре дясно. Съгласни ли сте? Всъщност, бих искал да подскачам нагоре дясно, само ако откъде идвам. А, значи само ако досегашната ми посока е била надолу дясно, само ако посока е била равна на 0, искам да стане 1 при удар долу. Съгласни ли сте? А има ли друг начин да стигна до най-отдолу? Каква би могла да ми е била до сегашната посока? Слушам те, мъжки. А можело да съм се движил надолу-ляво? Ами то точно това ни е бъга сега. Аз се движа надолу-ляво, обаче отскачам нагоре-дясно. Не трябва. Значи ако съм се движил надолу ляво, на къде трябва да отскоча след удар в долната част на игралното поле? Слушам те. Добре, ти казваш да имам else и в него да слагам тук отскачането да е в посока 2. Я да видим, някой от вас успя ли да си довърши тия гадости вкъщи? По този начин, с такава посока и отчаяхте ли се, че ще ви трябва такива инфоли? Ти ми беше казал, че си се справил с единствена променлива посока. Не се ли натъкна на тия бъгове? Добре, ако някой го е правил с единствена променлива посока, той би се нахендрил на тези бъгове и би могъл да ги заобиколи по моя начин. И обърнете внимание, че аз изобщо не се справих с всички бъгове, защото ето сега ще отскочи правилно. Браво! И ето сега отскочи грешно. Тоест трябва сега пък да напиша нови вложени ифове в варианта за отскачане в лявата страна. Съгласни ли сте? Целият ми код ще стане много-много кошмарен и аз няма да го допусна нежни, крехки дечица като вас да бъдат подложени на такава немислима гадост. Съгласни ли сте? Предлагам ви по-добро решение, което сега може да ми се разсърдите, защото то няма да е с една променлива посока, а ще е с две променливи и то булеви
И сега може да ми кажете, е, Яшо, ти ме караш, аз да дигам ръка, ама аз не ги научих, не те питах. Сега, какви бяха тия променливи, па и две, па как па това ще стане по-лесното решение? И аз се гръмни. Та, аз съм абсолютно сериозен, кодави, ще стане много по-кратък и от това, което е в момента, а то е недовършено, и определено от крайната версия с много-много е такива вложени инфове. Ако вместо посока имате булевата променлива. Какво е булева променлива? Какви стойности да очакваме от булева променлива? Слушам тебе на третия ред. Я истина, я лъжа. Та, аз предлагам да имаме променлива, за която ще знаем, че е булева, по това, че има една българска думичка в нея. Коя българска думичка ни издава, че променливата е булева? Аз съм ви го казвал, не на шега. Макар, че звучи смешно. Слушам те, юнак. Не. Ли. Абсолютно прав си. Ако я има българската думичка ли, например в променливата надясно ли се движа. Тя, самата тази думичка ли, ми подсказва, че отговора на този въпрос не може да е 15. Надясно ли се движа, не мога да има стойност 15, 5000, 4, 7, минус 3, нали така? Какво би значило, ако е истина стойността на тази булева промелева? Какво трябва да правим с топката? Слушам те. Какво значи да се движи надясно? А, ще увеличаваме хикса на топката в тия ситуации. Съгласни ли сте? Има ли... Какво да правим, ако се окаже лъжа, надясно ли се движи? Това е алтернативата на това топката на понг да се движи надясно. Какво е обратното на това да се... Какво... Какво друго може да прави в една понг топка? Може ли да се движи и наляво? Може ли да е спряла? Понг топките не могат да спират. Съгласни ли сте? Значи, окаже ли се, че тази булева променлива е лъжа, движете понг топката наляво. Съгласни ли сте? Ще ми е достатъчно ли тази булева променлива? За да знам всичко за посоката на топката. Аз вече издадах, че ще ми трябва втора булева променлива. Майче и в домашното ви я бях казал. Но айде сега да помислиме как би трябвало да се нарича втората булева променлива. Слушам тебе. Наляво ли се движа е някакво логичен отговор. Много деца ми го дават. И на мен ми звучи доста излишен, защото аз току-що ти показах, току-що ти обясних кога ще се движи топката наляво. Тя ще се движи наляво, когато надясно ли се движа е лъжа. Затова бих предложил да нямаме наляво ли се движа, а вместо нея слушам те на четвъртия ред. Нагоре или надолу ли се движа? Съгласни ли сте да имаме такава променлива и за игрека? Аз предлагам тя да е надолу ли се движа. Нещо повече. Понеже огромната част от кода ни е за грозното движение с единствена променлива посока, ви съветвам този код да не го изтривате, а да си разархивирате code.zip в нова папка, която да кръстите понг с булеви отскачания. Съгласни ли сте? И освен тези променливи, ще ни трябва ли посока? Ще ни трябва ли посока? Няма да ни трябва посока, вместо нея си добавете надясно ли се движа и надолу ли се движа. Окей? Thank you.
Задачата ви е сега да го направите с двете болеви променливи надясно да се движи, надолу да се движи.
Thank you.
I'm going to go to the next slide.
Да, игри 2 си плюс плюс 1, игри 1. Че то си ги има. То вече го правихме този тест. Има и... Не, миналата седмица. То има допълнителни въпроси. Какво се случва в залата? Младежите не се хвали да... Thank you.
Ще имате имейл, но не, просто започнете да идвате. Здрасти, взимам думата. Предложих ви да имам променлива надясно ли се движа и надолу ли се движа и всичко това да се случва в чисто ново разархивирано на code.zip. Ето сега си разархивирам code.zip в папка, която ще се казва успяхте ли да млъкнете? Вие сте единствената причина, не мога да преподавам нормално в момента. Виждам, че Юнака има въпроси към вас, но правилната реакция е ши. И когато Яшо млъкне, ще му да отговорите. Смешно ли ти е? Мисля, че ти е смешно. Та ще разархивирам code.zip в нова папка, в която ще реализирам това решение с болеви променливи. Кой искаш да ми кажеш, мъжки? Слушам те. Бу, б,
Булева проверка. Добре, ама така много далече ще е това, че ми. Това ли да бъде? Али. Сега те разбрах. Добре. Това име няма да ме ориентира много-много, че в тая папка имам понг, което всъщност е най-важното, което трябва да си кажа. Но, айде, ще го използвам за сега. Те имам променливите топка хикс, което започва от някъде си, топка Y започва от другаде си, т.е. в някакво място. И, както ви бях обещал, надолу ли се движа и надясно ли се движа. Са две променливи, които, примерно, може надясно ли се движа да започва от истина. Съгласни ли сте? Ще ми подскажете ли какво да се случва с моите позиции на топката и какво да се... Защо подскажете ми неща. Слушам те, мъжки. Така. Мрем. Аре да видим какво се случва сега в такава игра. Абсолютно нищо, защото аз рисувам други работи, а именно топката, стария играч. Ето, преправям го той да представлява нашата топка. И той заднъж се премести, обаче си стои на едно място и нещо не съм много щастлив от това, което се случва. Слушам какво ми виждаш като бък. Мъжки. Трябва да не ми казваш такива неща. Улафили сме си по темата. Когато имате нещо, което считате, че ви е по-важно от школа, бягайте без да пречите повече на школа. Не, че сега не искаш ли да ми отговориш на въпрос? Слушам те, принцесо, на втория ред. Да. Ти предлагаш да имам още едно редче, което да променим. Ето така предлагаш, така ли? Не си сигурна наляво или надясно. Бре. Това е скъп спомен от това, че имахме едно ивче, което разнаеше всичко за нашата посока. Аз сега се опитвам да разглобя тази сложнота на две отделни ивчета и понякога ще имаме. Ще влизаме в по-простото ивче да се движиме надолу, понякога нагоре, а съвсем отделно ще е това, което ще се случва яза наляво, яза надясно. Затова не бих слагал и двете неща. Друг е проблема, който имаме в момента, друга е причината да стоим на едно и също място. И аз мога да я разбера, ако сложа конзол лог, да разбера влиза ли си изобщо тук. Ще виждам зеле, когато се влиза там и топката се движи. И може да видите как това не се случва. Не виждам никъде зеле. Защо не виждам никъде зеле? Слушам тебе, мъжки. Или тебе. Слушам те. Това беше и предложението на принцесата. Но и двамата не отразявате факта, че изобщо не се влиза в това парче. Аз бих искал топката да се случва, може би, този ред. Слушам те, Юнак, на последния ред. Ето я. Написал съм я. Добре, това е, може би, по-спешната тема, която искам да изкоментираме. Ето тук, окей ли е да стои само променливка? Това не е ли грешка? Не трябва ли да сравним тая променливка с нещо? Например, да проверим дали тя е по-голяма от 10. Това не е ли по-готино? Ами,
вляво от този знак няма число. Тук има я истина, я лъжа и не е готино да сравняваме истина или лъжа с 10 или с истина или с каквото и да е. Окей, да сравняваме с истина. Обаче има ли смисъл? Чували ли сте някой да казва вместо грозен ли си, истина ли е, че си грозен? Това е един малко по-така завъртян и по-грациозен начин да попитате, нали? Но може да го направим още по-добре. Истина ли е, че грозен ли си е равно на истина? Харесва ли ви? Не, още е кратко. Може да го направим още по-дълго. Истина равно ли е на грозен ли си, равно ли е на истина? Това цялото истина ли е? Нали? Аз считам, че всяка от тия проверки беше абсолютно излишна. Тогава, когато грозен ли си и надолу или надолу ли се движи, или изобщо булевата проверка, от която зависиме, тя така или иначе си е я истина, я лъжа. Затова съм окей с това тя да е сама в скоби. Друг е проблема. Слушам те, принцесо. Не те разбрах? Абсолютно правя се, че тогава винаги ще се изпълнява този ред, винаги топката ще отива надолу и аз не искам винаги да отива надолу. Аз искам понякога да отива надолу в тази игра. Слушам те. Ето тук, всъщност ми беше по-важно, не на надясно ли се движа, аз малко ги оплетах. Важно ми е надолу ли се движи да е истина. И сега мога да видя, че топката се движеше надолу. Обаче тя доста бързо стигна до най-долу. И може би ще е готино да мога да я спра да се движи надолу. Примерно в тип един вариант е да напиша надолу ли се движа е равно на лъжа. Съгласни ли сте да имам такова ред, Чекоп? Я да видим какво ще се случва сега. Штрак! Штрак! Нямам никакъв начин да я подкарам отново да тръгне. Освен ако в маусът не напиша, примерно, надолу ли се движа, да става пък истина. Съгласни ли сте? Чакайте. Ето така рефрешвам, ето така я спирам. И сега кликвам и пак тръгна. Интересно ли е? Само, че едно нещо не ме кефи. Топката ми може да е спряла. Аз исках топката напълно да не може да спира. Какво да направя, че алтернативата на това да пада да е по-забавна? Всъщност, кое е по-забавна алтернатива на падането на топката? Слушам те. Би ли го перефразирал? Значи движение нагоре е алтернативата на слизане надолу. Добре, как да го направя това топката ми да може и да се движи и нагоре? Слушам те, Юнак, на последния ред. Ето тук го пиша в тия. Само, че не разбрах какво да се случва, когато надолу ли се движа е лъжа. Слушам те. Елс на единствения ми ИФ. И какво да се случва в него? Как да го направя? В момента няма начин да мина през апдейта и да не ми се случи или това, или това. Може да видите, че при Kiab се тръгвам нагоре, а при Mouse тръгвам надолу. Бърнете внимание, че тия неща се случват и без моята намеса. Движението се случва без моята намеса. Само за смяна на посоката е нужна моята намеса. Нали така? И това пак е глупо, защото реално има ли такава игра, в която се сменя посоката на движение от играча, но иначе той се движи? Коя игра е такава? Слушам те. Тебе? Не е тотално Flappy Bird, не ни позволява да падаме нагоре. Слушам те.
Не, в Subway Surfers може да се преместим я веднъж наляво, я веднъж надясно, но еднократно преместването си. Аз говоря за игра, в която дълго време се движим в една и съща посока и можем да сменим тази посока. Слушам те? Не, това нямаше. Minecraft има доста така класическо управление, в което трябва, за да се придвижим, трябва да натискаме. Кажи, юнак. Jetpack, Joyride и Flappy Bird имат едни и същи контроли. Бре. Слушам те. Игра, за която имах предвид, е Gravity Guy. В нея постоянно падаме, понякога падаме надолу, понякога нагоре. Моля? Да, извиняйте, в Jetpack Joyride има временен апгрейд, с който известно време можем да играем Gravity Guy. Но реално Gravity Guy е играта, в която така от време на време се намесваш. Но аз не искам аз да се намесвам. Мога ли да накарам компютъра сам да врътка това надолу ли се движа? И кога трябва да се случва това? Кога, например, да накарам надолу ли се движа да е лъжа? Слушам те, мъжки. Тук, добре ли е? А къде? Добре, и какво да проверявам? Слушам те. Надолу ли се движа, може да е истина или лъжа? Доста абсурдно е да е 600. Объркан съм. Слушам те, довърши си. Добре. Това рече код караше топката да тръгне нагоре. И е прекрасно. И я да видим какво ще направи. Изобщо не виждам топката си. Не знам какво се случи, защо така се счупи всичко. Кой искаш да ми обясниш? Топката е на 600. Не разбирам добре това изречение. Слушам те. Значи голямата ви грешка е, че тук ме накарахте да сложа единствено равно. Проверяване се прави с две равните. Проверка за равенство. Но това също ще е грешно. Аз днес ви показвах този вариант и той ще е счупен, ако например тръгваме от 100 и се увеличаваме с по 3, ще стъпим на 598, на 601, но точно на 600 няма да стъпим. И за това наричам знака равно-равно много чуплив за проверки, които би ни вършило и всякаква позиция по-надолу от 600. И ето сега вече може да видите нещо, което много ме кефи. Върнете внимание, че нямам 4 стойности за една променлива посока, а е толкова просто да си донакодя само отскачането по Y. И обърнете внимание, че това ми отскачане по Y е абсолютно независимо от отскачането ми по Х. Задачите ви сега са на този ви понг с булеви променливи. Подкарайте ми кода. Помощниците могат да ви помагат, дори да си разархивирате код точка зип, ако това ви затруднява. Подкарайте ми кода. Трябва да му допишеме някакво ивче за отскачането най-отгоре. Ако топката е стигнала най-отгоре, вижте, това е нещо, за което не сме подготвени. Топката стига да най-отдолу и правилно казахме, че надолу ли се движи, трябва да е лъжа, тя тръгна нагоре. Стигна до най-отгоре и нищо не разбра. А какво трябваше да направи топката, като е сигнала най-отгоре? Какво трябва да и се случи? Ето сега
е тема, която ще решите сами в кода си. И да, ще се радвам после ти да ми отговориш мешки с сивото. Програмирайте, помощниците могат да идват при вас и да ви помагат. Най-вече тук някъде май на някой се разсърдих, че помагахте. Не, не може. Защото няма нищо интересно. Аз говоря, вие сте млъкнали, дори и помощниците. Млъкнахме ли, банда? Та... Какво ми липсва, за да ми подскача топката нагоре-надолу? Слушам тебе на последния ред с черното. И... Да. Така. Значи до сега достатъчно сме се движили нагоре, достатъчно ни е намалявала надулността. И вече искаме да я увеличаваме. Принцесо, и твоята идея ли беше такава? Здрасти, на последния ред, принцесо, ти дигна ръка, много ти се радвам и ти това ще ми предложиш. Добре, и на тебе ти се кефя, че и от тебе съм, все едно съм чул верен отговор. Чакайте, че тук се зачетах новини. А ето сега мога да видим голямата новина от днешния ден. Нашето топче подскача нагоре-надолу. И да ви открехна за още нещо. Ако вземеме всички тия чудеси, дори не ни трябва тестовия конзол лог, ако вземем всички тези чудеси и копипейснем не за надолу ли се движи и за топка Y, а за кое и кое? Слушам те, слушам те. Да, слушам те. Само за надясно ли се движи и за топка Y, нали така? Слушам те. А за топка X ще променяме. И тогава ще имаме отскачане и от горната и долната, и от лявата и дясната страна и ще сме си решили задачата. И това е само един от начините да си решим задачата. Сега искам да ви препоръчам друг, още по-як начин, с който може ли да си представите, че ей тая гадория, пет реда, можем да я заменим с един ред код. Представяте ли си, че може да сме толкова готини чак? За целта ще трябва с едно единствено редче понякога да увеличаваме, понякога да намаляваме, примерно на дясността. Какво ще кажете да имаме числовата променлива вместо ето тази, да имаме числовата, що да е числова, защото няма в името и ли, а има колко, или просто се подразбира, че става дума за число. Сколко се местя надясно. Една логична стойност за нея ще е 3. Ако съм бил на 217 и сколко се местя надясно е 3, на колко трябва да отида? От 217 ще отида на 220, се получава като към 217, прибавим сколко се местя надясно 3. Съгласни ли сте? Обаче аз твърдя, че с такъв ред... как ще е реда, значи? Кой ще е реда, който ще мести топката наляво, надясно, поне? Слушам те. Това според тебе е ред чекот.
Това е речи копт. Други мнения? Някой друг да посочи грешката на този юнак, дето иначе много ме кефи. Кво не достига на това да е речи код? Слушам те. А, значи искаме топка хикс да си променя досегашната стойност, да става равна на колкото е била досега, плюс с колкото трябва да се местиме надясно. Съгласни ли сте? Мрем. Мариана, да забелязваш някой от децата да се разсейва? Знам, защото не ги гледаш, а вместо това се разсейваше ти. Б. Та, аз твърдя, че този ред можел и да намалява топка хикс. Това звучи много странно. Ето, искам да ви представя кой от вас е собственик на 10 кюфтета. Той иска да каже, аз притежавам 10 кюфтета. Ти, принцесо на третия ред, притежаваш 10 кюфтета, така ли е? Елена се казваше, нали? Греша. Бре, казваш се грешка. Та, грешка притежава 10 кюфтета. Аз смятам да дам кюфтета на грешка. И какво число да й дам, че тя да остане с 7 кюфтета? След моето даване на кюфтета. Всъщност, вие сте учили за такива числа, може би никога. Обаче, ако сте, например, 3, 4, 5 клас, може и никога да не сте чували за тях. Но... Мариана, ти продължаваш да разговаряш. Има нужда да идваш напред, ако видиш някой дете да се разсейва. Обязателно, задължително е ти да не се разсейваш. Благодаря ти. В температурата, в прогнозата за времето, за температурата, чувате такива числа през зимата. Знаете, че в хладилника мога да постигнете такива числа. Те са отрицателни или минусови, както ги наричате. И ако прибавим едно такова число към броя кюфтета на Елена от 10, аз ще ти дам някакъв брой кюфтета и ти вече ще имаш 7 кюфтета. Това е числото минус 3. Съгласни ли сте? Аз предлагам понякога с колко се местя надясно да е 3 и тогава на къде ще се местиме? Когато с колко се местия надясно е 3, на къде ще се местиме? Надясно. А когато е... Как да се местиме наляво? Минус 3. А кой е? Тогава ще се местиме наляво. Задачите ви за домашно са допишете обясни... Допишете пиштова обяснение за две наклонени черти. Това прави част от кода ни да не бъде гледана от компютъра. Управете версията с булевите променливи. Отскачането от дясно да е само при докосване, а не чак след скриване на топчето. Е много лесна задача, която трябва обаче да се върне някъде. А даже всъщност и в тази версия може да видите как готино е отскачането тук. И как кофти е ето тук. Видяхте ли? Ето, рано-рано на време се отскачаме, обаче долу късно-късно отскачаме. И цялото топче се скрива извън игралното поле. Та във всякакви наши версии искам да оправите това. Борили сме този бък много пъти. Не е страшен. Купнете поведението, за вас ще е по Y, защото ние го направихме по Y да работиме, да отскачаме и по X да работим. Отскачането. Айде тук ще го напиша. Не поведението, отскачането. Отскачането по Y да работи и за хикс. На тази версия с булевите променливи сложете и играч, проверка за хващане, изпускане и така нататък. Това са неща, които направихме в скучния понг, който само имаше телепортация, а не отскачане. Четвърта задача.
с колко се движа надясно. Имайте такава променлива. И вместо целия този страшен код, може да имаме много по-прост код. Съгласни ли сте? Пета задача отново е скучна и за копипейст, и тя е да сложиме играч, хващания, пропускания, но на версията, най-кратката версия. Шеста задача е, сложете му втори играч, управляван с кия, като Jetpack Joyride. Това беше също задача от старото домашно. Тя беше тъпа, ако играта ни е с телепортирания, защото от едната страна идва топче към тебе. Обаче като си от другата страна, топчето изведнъж ще се появява през средата. Това е странно, нали така? Доста от вас им се размина и продължават в школите само с някакви отговори на теста и с... Не свършва школата, не се облича, извинявай, обиждаш ме. Та, доста от вас, може би, сме им казали, окей, продължавате, макар и само на тест, аз ви казах, че това е възможност, но по-щастлив ще съм да започнете да програмирате поне малко вкъщи, да качвате неща на FreeBG, тъй, че продължава да си стои задачата bit.do задание 1. Можете следващия път тези от вас, които са ви оставили някакъв резултат с направете си и проекта, да го покажете и така и оценителите Руми ще знаят, че наистина сте заслужили, че наистина сте изпълнили ангажимента към нея, защото знаете, че доста от вас изкараха примерно 6, 5, 7 точки на теста. И не знам дали оценителите са ви подарявали някакви точки от изпитване, не знам какво е ставало, но се надявам много от вас да продължат, но и с накодено задание. Има още един начин да печелите точки от тук нататъка, но той ще е приложим, може би, я за следващата ни квалификация вътрешна. Такава може би ще имаме в средата на януари. И така ще знаем дали всеки от вас е понаучил нещата, които смятам да преподам от сега до средата на януари. Та, още от сега може да започнете да трупате по много интересен начин точки, като помагате. Ето там отзад може да видите няколко гавно помагащи помощника. Те всъщност бяха прекрасни оценители, но след това, докато трябваше да мълчат и да се грижат за дисциплината, се изданиха брутално. Та... Вие може да сте помощници, ако следите bit.do помагам. Има една група, която е по-начинаеща от вас и това ще са новите начинаещи. Идвайте на тази група като помощници, ако сте си изкарали квалификацията тук. Кажи. Ще има нов отговор. Благодаря ти. Това е хубава забележка. Та, продължавам с домашното. Една задача от домашното е управете най-тегавия отскачащ понг, началния, този с единствената променлива посока. Помните ли къде го зарязах? Бях го зарязал... Не, бях написал някакви неща. Къде бяха те? Ето, толкова много код имахме. Беше ужасен код. И както го подкарахме, изведнъж се оказа, че те първа трябва да му добавяме и ей такива гадости, ако искаме наистина да работи. Нали така? Ето това е 50-та задача. И сега да ви кажа по-подобно.